Извинете пак. Пак ми спира бандика. Ако в Майншафта се изгубя, просто... Не знам вече какво ще прави. Той е еднакво с тия каски. Айде да дадем по-изхабената, защото е еднакво. Не! О, Светлинград. Ще си направим влакче, знаете го. С толкова много релси събрани на едно място. Как да не си направим влакче? Тия места са ми много странни. В майншафтите. Обаче тук има само един недостатък, че не можеш да намеря диаманти. Това е ужасен недостатък. То без диаманти живота не е живот, както се казва. Така е в Майнкрафт. Ако нямаш диаманти, няма как да... Няма как изобщо не можеш постоянно да си с айрон неща. По-напред вече не ти трябват айрон неща, така че... Тук сега ще да е пълно с крипъри, скелети и глупости. Така че затова станах на Peaceful. И без това на Peaceful ми е по-лесно. И дано да намерим някакъв чест, пълен с диаманти и такива работи. Ако това аз направя такъв майншафт, нали знаете, че ще събера поне 50 диаманта. А той тук си ги е скрил, който е правил майншафт. 100% ако е такова. Той тапанак си ги е скрил някъде. Ако го бяха направили, да го мога да намериш някакъв. Нека серверите Herobrine, ами някакъв такъв тапак от майншафтите. Може да си го намериш и ставаш богат, ставаш с 50 диаманта. Всички искат да играят с теб, защото ти имаш 50 диаманта. Е така, без никакъв труд. Всички ще питат, как бе човек, бе, как бе? Ще им викам, обиколи в целия свят да търся и тапак с 50 диаманта. И те веднага ще махнат. Тук сега нищо няма. Ма горе има нещо. Горе е моята мина. Тук трябва да отбележим с нещо, което няма в майншафта. Така. Че тук трябва да се върнем. О, паежини! Бях ги забелязал, но чак сега се сетих как се махат. Ела ми бе, стига бяга. Нече ми избяга. От тук ще си събера оградите, аз... Не мисля да се мъча да ви кажа. Въобще не мисля. Ще взема да си направя тук една брадва и да нямам грижи направо. Дайте верно да си направя една брадва, не се правя на тапак. Да си я направя. И вече ще е лесно всичко. Ще си направим и дворче около нашата мизерна къщичка, която после може да ми кажете как да я оправя, вече съм ви казвал това. Просто. Сега обаче трябва първо печка. Сега вече можем. А печката трябва да изпечем тук айрон малко. Вече, да ви кажем, можем да си направим всичко. Богати сме. Можем всичко да си направим. Щом имаме айрон, значи сме богати. Щом нямаме айрон, значи сме бедняци. Някакъв много малък майншафт ми се струва. Ако е само толкова, въобще няма как да се забрави, но малък голям си е майншафт. Вече 19 левел останах. Дано по-скоро да намеря някакви диаманти. Вече ми писна да ги търся. Не, че аз съм се мъчил. Въобще... ще съм мъча аз. Друг път. Ако ги намеря в някоя пещера, намеря ги. Ако не ги намеря, това е.
да имам право на памет. Имам право на памет. Тъкмо когато свърши печката, аз дойдох. И вече може да пече спокойно. Айде, станахме богати на огради. Ще ги събера всички огради. Защо изобщо са се мъчили да ги правят? Могат да си го направят и от нещо друго. Но явно са го направили, за да си съберат малко хората на градки. Не знам. Не съм се замислял. Пък защо да се замисля? Обикновено да знаете, епизодите няма ги правя в 8 часа, защото обикновено тогава гледам филм. А сега нямаше филм днес. Просто тъпи филми, някакви скапани. Не дават някакви филми. Какво сега? Да снимам клипчета. Към 20-30 епизода сигурно ще направя. Или може и повече, не знам, ще видим. Леле, стак огради вече ще събера. Колко е грозно така. Много ми пука на мен. Какво ми пука? Пък що ми пука? А тук не съм ли го разузнал? Разузнал съм го. А тук не съм. Връщам си думите, че Майншафт е малък. Връщам си назад. Не е този... какъвто го нареках малък. Там за мен е лава. Това са си моите толкова добре. Няма да го разузнавам сега целия. Да знаете просто. Нито ми се занимава, нито нищо. Просто... може да поразузная още малко, но... не ми се занимава в момента. Точно Майншафт да разглеждам, не. Това тапак къде е слагал топчовете? Няма ли някъде чест? От тук май аз съм започнал. Ще взема топче. Някъде чест някой няма ли да сложи? Толкова за време вече. Без честове. Ще събера малко релси, просто няма как да се задържи човек да не се събере. И толкова айрон, 2-3 стака ще направим. Дразниш ме. Видя ми се, че има редстоун. Там трябва да има чест. И голд, разбира се. Ще си направим часовник. Ако намерим достатъчно голд, разбира се. Тук май има моето. Пак голд. Още голд. Ще си направим часовник, казвам ви. Много голд. Може да направим и панталонки от злато.